ти, брат! Продължавам срещите с интересни хора в канала ми, но не се вдъхновявайте от мен. Аз се излагам на минимален риск и се срещам с някакви хора за вашия кеф, но вие ако желаете да се срещнете с някого, по-добре го правете онлайн. Вече дори няма да ви призовавам да си стоите вкъщи, защото психическото здраве е не по-малко важно от физическото. Даже самия аз ви казвам, че съм си правил вече разходки по тротуари без други хора. Внимавайте и стиснете зъби, още малко остава. Много хора ме питат, Чефо, как идват идеите за клипове? Много просто, не ми идват и аз крада като всички. Което не е точно вярно, защото има клипове, които не са ми изкопирани от никъде, но това е друга тема. Днес ще направим един епизод, който е един от най-правените неща в българския YouTube. Да, ще реагираме на ретро чалга и на ретро български балади. Отново намерих пионерите на българската развлекателна индустрия и решихме с моя гост да ги подредим от кринч до най-кринч изпълнение. Той ви е познат от Следваме, той ви е познат от Килерът, той ви е познат и заради брилянтните му имитации на български знаменитости. Ако знаех само аз номера на Господ Бог, щах да му звъна. По-настоящем е участник в 8-я сезон на Като две капки вода! Безспорно талантливият мой колега Антуан Петров. Ари, брат, заповядай. Начеса ли се? Готов ли си? Искаш ли да почнем да снимаме? Ай, сме живи и здрави! Дай една карантинска! Здравейте! Много ми е драго, хора, да ви представя. Вече чухте визитката на този млад български талант. Искаш ли нещо да засилиш суперлативите в своя чест? Не, те говорят красноречиво сами за себе си. Може би... Имитираш ли ми някого в момента? Не, за пръв път в живота ми не имитирам нищо. Ти си себе. Аз съм аз. Я кажи малко за образите, които направи в Като две капки вода в 8-я сезон до тук. Минах през разнообразни хора, брат. Давай, изреди ги. Като минеш през Шакира и Тита. Тук съм да ги скъсам и да им взема парите. Които така промениха възгледите ми към сценичното изкуство. И стигнеш до Луис Армстронг, Маги Халваджиан. Нека в света и да гризеш на надеждата острия залък. Но не си имал до сега някаква задача да направиш Тита облечена като Нил Армстронг? Не, и нещо не, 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 като Нил Армстронг. Този беше космонавт. Не мога! В космонавски костюм. Ама на такова, извън гравитацията. На кое място си сега? Не знам кога ще го пуснеш този клип. Към момента съм... Към дъното! Няма изплуване от там. Няма да има разлика! Виж сега, аз и моята аудитория ти пожелавам да се класираш максимално напред. Дай Боже първо място. Надявам се и физически да не се саморазправиш с хората над теб в таблицата. Не, да. За момента не. Не е лъга! А сега ще ти представя един много приятен източник на вдъхновение. И... А, какво е това? Ретро балади и ретро чалги на нашия български шоу-бизнес в неговите така ранни моменти. Чудо невиждано. Супер! Как си с тази идея? Много добре съм с тази идея. Трябва да сипеш нещо, обаче за тези ретро балади трябва да има нещо, което трябва да се консумира. На мен е само два пръста. Само не така. Ами, ей така. Точно така. Искаш ли да ги оценяваме в същото време? Нека. Обаче ще го правим по десетобалната на обратно, тъй като всичките са супер кринч. Няма да ги оценяваме от 1 до 10, а ще ги оценяваме от минус 1 до минус 10, за да направим класация от топ 5 на най-кринч нещата преди 20 години. Супер идея. Правим ли? Правим. Първата дама, която ще ти пусна, се казва Лидия. И тя има супер турбохит, наречен Силен мъж. За че пееш? Веднага те питам, пич, това е третия кадър. Това за теб истински силен мъж ли е? Това е едно тяло, което излиза директно от водата. Тук графиката е уникална. Момчето е на зоб, някакъв много стабилен. Отново той се появява от нищото, забележи се в Чехия. Не знам моделите откъде са си били за този клип. Ти остави това, видя ли как се спуска като някакъв Исус от небето? Е, така по диагонал. Абе, ти можеш да го направиш на камерата, бе. Я пробвай от там да тръгнеш надолу. Ми на мен ми приличаш. Е, такова. Да. Виждаме го!
Пичага с това лекото ланче е тук, да. Интимничкото, като смъкна царисите. Ох, мале. Полюбитото е, че тези хора са го направили на сериозно това нещо. Да, не, не е пародия. Не е пародия, това е истински български клип. То тип мъже е леко небрежен, силно желан. Разбираш? Да. Воу, тук ефектите станаха! CGI-а гърми, между другото, изпълнителката има голям кръст. Да. Тук. А, верно. Да, абсолютно се връзва с цялата концепция на клипа. Защо режисьора на този клип е решил, че малките гърдички с зърна като глобуси на този господин ще са най-красивото нещо до рахитичните му ръчички? Той е така... Нали, не е шито с бели конци, не е такова, то просто е плюсна брат. Ти видя ли? Един ефект за размазване някъде от тук е прилича някакво чудовище. Забелязали? Как те са го накарали той да застане така и да си стяга гърдите колкото се може и леко притреперва на моменти завалията. Е, чаровен е. Чаровен е, не мога да отречеш. Някой му говори нещо тук според мен. Някой може направо приближи да му видим зърната, нали? Холи шит! Това се спуста отгоре. Сега ще се свържат. Майко, той я формира Мегатрон, разбираш ли? Ма виж това, де да знам. Толкова много неща, които се случиха. Много неща мога да се кажа, така е. На колко го оценяваме това нещо? От минус 1 до минус 10. А, сега де. За мен е пич, това е... Минус 10 е най-лошо, така. Еми за мен от всякъде е минус 9. Извинявай, ама... Съгласен съм. Както и да го въртим, приятели, втория клип, който ще ти покажа, е изключително тегъв. Много е неприятен, става дума за Роки. За къде си това име, граждан следовател? И песента се казва Кучка в каручка. Тази песен няма текст, няма рими, няма куплет, няма припев, общо дето няма нищо. Кадъра, в който решават да приближат на мушкатото. Затова е детайл, който не може да се изпусне. Истински творец на своята съдба. В момента на театрален език той показва намеренията. Да. Определено и играе резултата. Играе резултата, абсолютно. Преживява нещо. Да. А музиката ми прилича на супер султанската мелодия, все едно съм се пуснал да играя с Близкия изток в някаква стратегия. Абсолютно. Ама те не ти ли е малко турски сериал, кадъра и музиката? Той има един уникален източен сюрреализъм, братле. Разслаби вратовръзката, проблема става все по-голям. Виж, че то няма текст, ние няма за какво се уловим. Ама то така ли е цялото песен? Да! Да, бе! Да, да видим дали ще издържиш. Кучка, каручка, леле, барби, барби, ще те скъсам, бейби. Кучка в каручка, леле, парти, парти, ще те скъсам, бейби. Това ли беше текста? Виж, молец е Нокията, как стои на корема и не може да падне надолу, защото тук и деска не може да се сурне надолу. Той е така, брат. Ами да, почеса се с Нокията. Почеса се и си каза, ей. Брутален машкар, ей, ти си взрив от тестостерон.
на този кадър може да разгледаме всички кожни проблеми в конкретния лирически герой. Пъпки, косми, които са бръснати на около седмица, пепел от цигарата включително. Аз му виждам масните жлези, разбираш ли? Ама защо ни е тоя кадър? Леле, майко, майко. Е, не, крайно време беше да ударим със силен кадър. Силен кадър на просто скъсани цигари. Дори не си... А между другото са скъсани. Дори не ги изпушвам. Това е припева. Той заспа. Това е припева. Той заспа. Къде трябва да си най-експресивен? Да бе, ти? Сега ли разбра, кучката в каручка я няма и той тъжи за нея. Обаче е сипал и на нея. Самоцелно малко. Не, не. Ако насложиш това действие в началото и тук, и пуснеш на Тита, късай. Бенг, бенг, късай, късай. Тази с тебе е подходяща за разстрел. Цак! Аз ще му дам малко по-висока оценка от предния клип. Аз му давам минус 7. Да, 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 минус 7. Нали? Точно. Доктор Цолов, Планети. Това трябваше да е в програмата на БНТ, ма го махнаха нарочно. И аз го приличавам на българския Владимир Висоцки. Гледай защо. Тук игнорираме факта, че има някакви дечица на по 16 години, които ще пият бири до него. А малкото момиченце вече е изпило две. Кажи ми, докторе, ваксина против бактерия любов, дали изобретена има та пак да стана като нов. Ема пич, между другото, мелодията ме кефи. Мама, да? Да мога пак да се усмихвам, забравил грижи и така, а не така, да гасна тихо. Тук ще повърне ли ме, брат, какво става, бе? Не знам, симпатично е. Около мен, като планети, кръжат сега. Кръжат сега безброй жени и явно не са имали достатъчно бройки жени и са взели някакъв мъж с дълга коса. Са му казали, брат седни, тебе ще покажем за малко, никой няма да разбереш, също си мъж. Ала, очите ми са слепи. Я да видим Леочето какво продава, че ми е много любопитно. Така, Милка, боровец, мура, млечен шоколад син. Да, горе имаме семки някакви. Солети, семки. Оу, питбул! Виждаш ли горе питбула? Помниш ли го? Брат, аз съм израснал с питбул, бе. Това беше напитката на детството. Кажи ми, докторе, защо ли? Бе, ми прилича на типичен българин в Борисовата градина неделя, да, като му кръжат дечицата и той се съсади дащето и биричката. Да. Ма класически! Танско, това е един живот. Около мен, като планети, кръжат се... Не го ли видя? За детенцето ли говориш? Да, детенцето надигна бутилка в кадър и после каза... Все пак съм на 9. Я тука на припева на най-хубавата част. Я молит се, влез и почни да метеш, аз ще снимам. Ала, очите ми са слепи, сърцето мое тяра ми. Тъп финалка цяло. Чакай, аз го харесвам, давам минус 4. Минус 4. Нали? Абсолютно. Минус 4. Браво, доктор Цолов. Пускам ти нещо лирично. Марио Красимиров, друг български творец. Прекрасен е, не забравим. Песента се казва Само го вземи. Не е уточнено какво трябва да се вземе. Той иска да се отърве от пръстена, но все пак пръстена ще му трябва после. И за да не го хвърля в реката, той просто го изпусна, не мога да може след кадъра да си го вземе. Има хиляди песни за любовта, но няма нито една. Само ще ти кажа ръката, брат, как ми се мръдна и така. Има хиляди песни за любовта. Има милион истории, има милион поети, има милиарди съдби. Имам един въпрос. Давай. Защо, когато очевидно нямаш бюджет за клип? Не е това силата ти. Защо взимаш на Вуйчо ти пасата да го снимаш клипа, за да има кола, защото си видял, че в другите клипове има кола и ти го пляскаш там, това пасат, замазваш му номера. Няма да те обсипвам с комплименти, с теб ще имам най-яките моменти, бебе, аз не съм шут, просто с тебе сме родени един за друг, yeah. Хвърля някакви камъчета, брат. Всичко лошо забрави, не живеем за пари, живеем за моменти и за яките дни, сърце. Ами да, хвърляш портмонето и спадат 10-20 лева. Ти просто само го вземи, само го вземи.
А това да не биде предложение фактически. Той не пада на колене, да. Няма романтика да... Това кара тя да падне на колене. Тя ми се кара, вдигаме яко пара. Моята любов е нещо като пясък от... Тук само да ти кажа, че на тази маса виждам, че има и вилица, и нож за трети човек. Кой е третия човек, който те очакват? Да, може би за оператора се оставя. Без теб не мога да живея, да обичам не умея, а и няма за какво да се смея. До дъното докараме, в лудницата вкараме. Мъчи си мухлю, как може да се родиш такъв сакат? Добре, значи, кое е станало, брат? Той, понеже изкара сега в ресторанта пръстена, видяли? Значи, действието какво е? Ще се ожениш ли за мен? Хвърляш. Тя го взема, казва му да, после му го връща и това в ресторанта пак го влага вече по-човешки. Когато те попитат, липсва ли ти нещо, винаги по теб ще тичам. Няма да спирам да те обичам. Holy shit! Тя го резна. Тя е малко. Иди ми дой, иди ми. Иди ми дой. Даш съоръжения, водя не сме. Тя е само за да се наеде цялата работа. Всичко лошо забрави. Не живеем за пари. Живеем за моменти и за яките дни. Това портмоне го хвърли 25 пъти, брат. Да, бе, брат. Да, и после пак си го взема, разбираш ли? Дай си го взема и пак го хвърли. Това за клипа. Без теб не мога да живея. Да обичам не умея. А и няма за какво да се смея. Малко е клиширан текста. Не. Колко би оценил този клип? Така, ами... по минус 10 балната. Този би го сложил в по-предните редици. Пич, това е за минус 6. Не, повече му дам аз. Добре, айде, минус 5,5. Айде, да, да, там някъде. Янислава, обичаш само мен. Идваш, поръчваш една специална, специална музика. Три коли, къща в Драгалевци. Брат, работа е сериозна. Това Монтана по-скоро е. Какъв е този микрофон, бе, брат, като на фията на зъбките? Детски. Брат, какво става тук? Тук аз имаме пари. Взрив. Взрив на мъжественост. Значи този мутри. Сценска предатор. Ау, мутри. Не стахаме ушите. Ще ми смукна апаратчето. Искаш някакво обяснение така, преди да започнем задълбочения анализ да дадем? На кое? На това, че има 10 мутри, а тя е с булчинска рокля. Това е малко българина е така. Братле, има толкова много мъже в този кадър, че не разбирам за кого става дума. Аз се обърквам мега много, брат. Всички гледат само и всъщност със синята тениска човека е всъщност и човека с червената тениска пича. Те са еднакви ли, бе? Да, той просто сменя дрехите, разбираш ли? Никой не разбира защо. Но този човек му е малко, малко неловко. Малко му е крич. Вече си специален, той си си внушил. И така си мислиш, то е твоя стил. Мислиш се за важен. А, тя е смърда, брат. Този е боса на охраната. Това е шефа на охраната. Ама тя е влюбена и в него ли? Ми не знам, ама той може би е влюбен в нея. Виж, това е малко такава история. Шефа на охраната е влюбен в жената на шефа. Този хващаше 7 национални телевизии, братле, в Европа с тия уши, казвам ти. Всички искат само теб. Всички гледат само теб. Даже... А този флиртува с друга, брат. То любовен триъгълник. А това друг е брат-близнак. Ти не ги харесваш, защото ме обичаш. Защото ме обичаш. Брат... Всъщност шефа на охраните тръгна с другата. Да. И стават по двоечка, като в Orange County. Да, да, да. Колко да идем? Минус 10. Ей, това за мен беше дъното. Това беше дъното. Айде минус 9,5, бе. Не. Не. Нищо не разбрах през целия клип, разбираш ли? Нищо. Печаги, напишете вашите предложения за 5 хита от близкото ни минало в коментарите с съответно от минус 1 до минус 10, ако имате нужда, може и малко по-надолу да стигнем. Това беше Антоан Петров, може да го последвате ето тук.
Цъкнете един сабскрайб, за да продължа да каня интересни хора, на които правим, разбира се, клипове, които вече са правени, но поне ги правим с нов заряд по време на карантината. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Ами, толкова. Затваряй тази смърт. Няма да си идеален. Идеален.